Наистина ли искате да сте изживявате като втори кмет на Пловдив, защото Славчо Атанасов при цяла България го заяви това? Може ли на въпроса да отговоря с въпрос? Може. Вие да знаете някакви мои конкретни действия, които да сочат към този факт, че аз искам да бъда кмет. Той го твърди при цяла България. Нека го твърди. Факти. Има ли факти за това? Вие наблюдавате работата на общината, нали? Дайте ми конкретен факт, конкретно мое действие за бъркане в работата на кмета, на администрацията, на каквото и да било. Тоест не се изживявате като втори кмет и не искате да сте кмет. Вашето мнение какво е? Нали наблюдавате действията ви? Моето мнение е, че си председател на Общинския съвет. Еми тогава е ясно за какво става въпрос. Добре, каква е тогава истинската причина според вас за така конфликт между двамата първи на Пловдив? Значи, нека да бъдем наясно. Личностен конфликт аз нямам с никой. А защо от ВМРО персонифицираха проблема и го насочиха към вас? Твърдат, с ГЕРБ нямаме проблеми, нашия проблем е Кюмюрджиев. Ами наистина тяхният проблем е Кюмюрджиев, защото разбират, че трудно могат да извадят аргументи срещу мен, с които да могат да докажат някакви действия. И действително в мен виждат опасността за тяхната политика, която искат да водят в Пловдив.